Чудесни новини от Москва. Но помните ли детските игри през 80-те? Коя беше твоята любима игра? Няма да кажа. Защо? Защото е свързан с доктори. Аха, значи да. Доктор си игра. На какво да си играе? На народна топка. Правилата и последствията са много сериозни. Някой може да отрежеш главата, без да предполагаш. На фуники, на дама също се играеше. До вечера в 18 часа в Софийската градска художествена галерия се открива изложбата "Истински игри". Тя е мотивирана от желанието на художничката Боряна Венциславова да припомни опита и спомените на нейното поколение от забавлението навън, с игри на живо, с понякога прости или самоделни играчки. Николай Колев е на пряката ни линия, за да ни разкаже повече. Ние с Боряна също сме си играли. Здравей, Ники! Здравейте! Здравейте и на зрителите. Ето една самоделна играчка Ани. Това е тръбичка за игра на фунийки, апгрейдван вариант, подобрен вариант с дървена основа и приклад. Така ги правихме. Ще си призная, че... Да, Дими си призна, че е играл повече на доктори, на лекари. Тези тръбички ги крадяхме от покривите, от антените на съседите. Ще си призная всъщност и, че за предпочитане бяха медните тръбички. С тях се стреляше по-добре и по-малко се окисляваха от алуминиевите. Не съм допускал, че ще държа такова нещо в ръцете си от години и то в сградата на Софийската градска художествена галерия. Това става благодарение на Боряна Венциславова, която е тук и която с помощта на, сега ще кажа, на кои австрийски институции успя да направи ето тази изложба "Истински игри". Здравейте! Здравейте, добро утро на вашите зрители. Изложбата "Истински игри" е реализирана с подкрепата на Австрийското посолство в София и Министерството на културата и изкуството в Австрия. Значи, по принцип, тематично в тази изложба се занимавам с игрите, като разглеждам различни аспекти на игрите. Първата мисъл, която ми идва, когато помисля за игри, е всъщност, тъй като съм израснала главно по улиците на София, са игрите, които съм играла като дете. И питайки разни познати и правейки кратко проучване, всъщност направих една селекция от игри, които не всички са игри, ами занимания, които сме правили като сме се занимавали с тях като деца, и в изложбата може да видите различни медии, но главно това, което мисля, че и вашите зрители в момента виждате, една 5-канална видеоинсталация, която е възстановка на всъщност тези занимания. Значи, за целта в този случай аз поканих не деца да участват в тези игри. Виждаме всъщност пораснали деца, които са облечени в униформите си на възрастни, които са по някакъв начин въдворени да изиграят тези игри от детството си. Предполагам, че не е било трудно. Това е някакво терапевтично връщане към златния век ли е? Ами не, тя по принцип цялата работа в смисъл, те са различни работи в изложбата, имат различни пластове и се пресичат. Идеята ми е всъщност да покани възрастни хора, които са играли като деца на тези игри, са им добре познати тези игри. От една страна едно връщане назад. Първо, децата в днешно време тези игри въобще най-вероятно не ги познават. Поне аз от моя опит с моя син знам, че няма абсолютно никаква идея за това нещо. От друга страна, аз разглеждам различни аспекти на игрите, както споменах, и тук става въпрос също и за едно поколение, което в момента е в своята, така да се каже, най-зряла възраст и което би трябвало да взема разни главни и важни позиции в обществото. И всъщност, поглеждайки към това нещо, тук има една такава двойственост, че от една страна, мислики също за игрите, това, което може би на всеки би изпъкнал в главата, също и не на последно място политическите игри, които се играят днес, не само в България, но и въобще навсякъде по света. Тоест има една такава преплитане към детството, но също това детство в какъв контекст е било поставено и как се пресича също и с днешния контекст. Всъщност казвате ли ни, че ако в детството ние сами сме избирали игрите си, сега някой друг избира в какви игри да играем? Ами, това нещо също го има, разбира се. Значи, по принцип, ние мисля, че като деца сме били
до известна степен, с естествено големи изключения, сме били свободни, поне моето усещане е такова, по-свободни дори в системата, в която сме живяли. Дори в рамките на игрите, които играем, защото всяка една игра всъщност са едни строги правила. Да, и без играчки, и без всъщност толкова много, нали, ето сами сте си правили тръбите за фунийки, нали, някаква топка, някой ластик там, който се купуваше примерно за гащи и се връзваше. И се спелваше Мисисипи, докато се скача по него. Много досадно беше. Така че нали, не са ни били необходими толкова много тулове, инструменти и предмети. И всъщност е имало просто един друг социум и един друг вид комуникация, която според мен е доста също съществена. И която, за съжаление, в момента е изгубена. Наистина, аз почти не виждам деца да играят подобни игри днес. С огромно съжаление трябва да приключим. Заповядайте в Софийска градска художествена галерия, за да видите изложбата "Истински игри". Две много впечатляващи, да ги наречем, пана в началото на изложбата, шоколадови яйца на фона на емблемите на Кореком и една отрязана страшна кокоша глава на фона на емблемите на Асамблеята Знаме на мира. Какво може да разчетете там? Ще разберете, ако дойдете да видите изложбата. Благодаря още веднъж на Боряна Венциславова. Това е от мен. Ние също ви благодарим, Ники. Много здраве. Кой в каква игра сам избира.